Здравейте, приятели! Младен Стоянов съм от Bohemian Homes и днес ви представям изключително просторен 4-стаен етаж от къща с реална квадратура на цена под 1100 евро на квадрат. Нека да го разгледаме заедно. Този уникален 4-стаен апартамент се помещава на цял етаж в триетажна тухлена къща в тих район на пловдивския квартал Кючук, Париж. Със своите 120 квадрата площ той съчетава простор, комфорт и функционалност. Удобно разпределените хол и кухненски блок с 3 спални, 2 тераси, баня, тоалетна и антре оформят уют в този дом. В допълнение има и високотованско помещение, което може да се използва за спорт и хоби или като склад. Цената на този изгоден апартамент е супер атрактивна, само 130 000 евро. Има и опция за закупуване на гараж с канал и паркомясто за още 20 000 евро. И не на последно място, имотът се намира на изключително удобна локация, в близост до парк, училище, детска градина, магазини, автобусни спирки и всичко необходимо за едно семейство с деца.